са ви участниците, Клас Бочевет, който ще се състезават, Ангел Ташков, Иван Василев, жури, което ще оценява заветките. Той е в състав Александър Сотиров от Спортал. Любомир Нечев от Петия Баския. Има Моги Рушин от Вселената. Регламентът е следния. Всеки състезател прави по две завивки. Всяка завивка се оценява от журито с оценки от 5 до 10, като оценките на тримата членове на журито се сумира. За всяка завивка състезателя има по 3 опита. Тоест, ако първият опит е сполучлив, завивката се оценява и е наред следващ. Ако един сполучлив, има втори и съответно трети опит. След като се изрежда всички поведнъж, отново започват и се изреждат още веднъж втора завивка, където правилата са същи. Сумират се точките от двете завивки, за финал се класират първите трима по точка. Възможно е на финала да е повече, ако има равенство. Финалът е по същия регламент, провежда се след финалите на конкурсите по стрелба. Наблюдаваме първата завивка на Ангел Ташков.
25 точки за първата забивка на Огнян Тодоров. Започваме от начало. Ангел Дашков, втора забивка.
Регламентът е същия като в първия кръг, по две завивки на състезател, по дребни за всяка завивка. Резултатите от първия кръг не се броят изобщо, така че се гледат само резултатите от финалния кръг. Възможно ли има достойно равенство? Участниците са Иван Василев, Иван Рачков, Огнян Тодоров. Наблюдаваме първи завивки от тях, след това втори завивки от тях по същата схема, както предварителния кръг. Наблюдаваме първата завивка на Иван Василев.
класиран в конкурса по завивки. Трето място Иван Василев, второ място Иван Дачко, победител Огнян Тодоров. Благодарим на всички участници в конкурсите. Надявам се, че ще се завъртяваме.